Легендата за върколака от Ябланица. Дълбоко в полите на Стара планина, край село Ябланица, стари хора разказват една легенда, която се носи от уста на уста вече повече от 3 века. По тези земи живял човек на име Милчо. Бил сиромах, но добър и честен. Всеки в селото го познавал като кротък овчар, но съдбата му поднесла тежка участ. Една люта зима в селото дошъл непознат монах. Никой не знал откъде е, но хората го приютили. Старецът предупредил селяните да не излизат нощем, защото гората криела зло. Говорело се, че по пълнолуние в планината бродел върколак, човек прокълнат да се превръща във вълк и да напада живите. Никой не вярвал на приказките му, освен Милчо. Една нощ, когато снегът падал тежко, а вятърът стенел като жив, Милчо чул вой от към кошарата. Хванал тоягата и излязъл. До чешмата, осветен от бледата луна, стоял звяр, висок като човек, но с вълча козина, дълги ногти и плънтящи жълти очи. Милчо се сковал от ужас. „Кой си ти?“ извикал той. Звярат отвърнал с гърлен глас. „Аз съм това, което ще станеш ти.“ В този миг вятърът донесъл думи на старото проклятие. В селото се знаело, който погледне върколак право в очите по време на пълнолуние, сам ще носи проклятието му. На следващата утрин Милчо бил намерен край чешмата, жив, но с очи по-черни от катран. От този ден, всеки месец, когато луната била пълна, овцете на селото започнали да изчезват. Хората се криели зад здраво залостени врати. Старият монах изчезнал безследно, а Милчо никога повече не проговорил. Казват, че след неговата смърт тялото му не се разложило, а очите му останали отворени. И до днес, ако някой дръзне да върви по пътеката към старата чешма по пълнолуние, може да чуе вятъра да носи думите „Аз съм това, което ще станеш ти.“ Ако искате подобни истории, последвайте ме.